Ще започнем днес с една молитва пред Бога. Господи, ето в този ден ние заставаме такива, каквито сме пред Тебе. Стоиме, Татко Небесни, пред Божието Слово, което Ти си вдъхновил чрез Святия Дух Боже. Стоиме пред това послание, Господи, към ефесяните, което Ти си дал в Твоето свещено писание, Господи. Молиме Те, Татко, за нашите умове, молиме Те за нашите сърца, молиме Те, Господи, да ни дадеш мъдрост, разум, Господи, така че да разбираме Твоето Слово, да го прилагаме в живота си, Господи, и така че, Господи, то да дава едни добри плодове, Господи. Стоиме пред Тебе в името на нашия Господ Исус Христос. Амин. Нека да започнем така с един въпрос. Да ви задам 3 думи е въпроса. Как се расте? Може ли някой да ми отговори? На пръв поглед това е един прост въпрос, основен въпрос, но знаете ли, когато се замислиме в нашето ежедневие как се расте, всъщност отговорът е много сложен. Например, искам да ви попитам, може ли да растете без храна? Вие ще ми кажете, не може. След това ще ви задам следващия въпрос. Храната откъде идва? Тя е нещо също, което е пораснало. А това, което е пораснало, някой го е засял, някой се е погрижил преди това. И когато тръгнем да разсъждаваме за растежа, това, което виждаме, че всъщност Бог е създал цялото творение, така че творенията да са взаимно зависими. Има една взаимна зависимост между нас, между природата, между нас и животните, между нас и растенията. И всъщност отговора на този въпрос, че ние живеем, приятели, в една екосистема. И в тая екосистема, ако се наруши баланса по някакъв начин, ако нещо изчезне от нея, и самия начин на живот се променя. Виждате, днеска трябваше да е лято, да свети едно хубаво слънце, обаче има облаци и дъжд и небето дори не се вижда и нашето чувство е сякаш е така пролет, нали, и е някакво много странно времето. И така днеска ще си говорим за духовния растеж, но няма просто да си говорим за какъвто и да е духовен растеж, а ще си говорим за растежа в контекста на местната църква. Сега да е така интересна тема. И ще разгледаме посланието към Ефесяните, 4 глава. Четете заедно с мен текста от 12 стих до 16 стих. Това ви е най-вероятно познат текст. Извиняйте, ще прочета от 11 стих, защото там е началото на изречението. Ефесяни, 4 глава, от 11 до 16 стих. И той даде едни да бъдат апостоли, други пророци, други пък благовестители, а други пастири и учители, с цел да се усъвършенстват светиите за делото на служението, за съзиждането на Христовото тяло, докато всички достигнем в единство на вярата и на познаването на Божия Син в пълнолетно мъжество, в мярката на ръста на Христовата пълнота, за да не бъдем вече деца, блъскани и завличани от всеки вятър на учение, чрез човешката заблуда в лукавство, по измамни хитрости, но действащи истинно в любов, да пораснем по всичко в Него, който е главата Христос, от когото цялото тяло, сглобявано и свързано чрез службата на всяка става, според съразмерното действие на всяка една част, изработва растението на тялото за своето назидание в любовта. Амин. Това е един много тежък текст, наситен с много думи, много фрази, който имаме така, можем да имаме склонността да пропуснем неговия смисъл. И това, което аз ще се опитам да направя днес, е да разясня всъщност какво иска тук Павел да ни каже. И за да започнем от някъде, това, което виждате на първия слайд, предишния, е един голям амфитеатър. Това е амфитеатъра в град Ефес. Град Ефес е в днешна Турция, Мала Азия, и е бил тогава около 300 000 души. Жителите са му били изключително религиозни хора.
Там е бил храма на гръцката богиня Артемида, която в Рим е позната под името Диана. И тя е била покровителка на лова и на младите момичета. Освен това, в Ефес има много окултисти, които след проповедта на Павел започват да изгарят своите магически книги с това да покажат, че те са истински повярвали в Господ Исус Христос. Павел първо отива някъде за около 3 месеца в града, след което продължава своето първо мисионерско пътешествие и на второто мисионерско пътешествие обаче той остава цели 2 години в град Ефес. И става така, че поради проповядването на Павел, златарите, които правят храмчета на тая богиня Артемида, остават без работа. Той подкопава целия бизнес, те не могат да си продават храмчетата, защото хората стават християни. И на този амфитеатър, който видяхте, те се събират и започват протести. Така че, ето, днес ще си говорим за протести. И казват, той Павел тук въвежда юдейски обичаи. Иска да въведе обичаи, които не са нашите обичаи. И почват да викат, велика ефеската Артемида. И Павел искал да излезе на този амфитеатър, който си го представете пълен с хора, с едно стадион Васил Левски, и да им говори. И те го възпират и му казват, не, само не излизай там. Не дай да излизаш там. И Павел, слава Богу, не излиза и поради това, след това може да пише послания към нас. На фона на всичко това, апостол Павел, приятели, успява да направи Ефес един мисионерски център. Ефес, град Ефес, който е сравнително голям колкото Пазарджик, става център на служението на Павел. Павел там изгражда хора. Един от тях е Епафрас, който най-вероятно е основателя на църквата в Колос, към която църква Павел пише своето послание към колосяните, което много наподобява посланието към ефесяните. Посланието към ефесяните най-вероятно не е било просто към главната църква в Ефес, а е било едно писмо към всички църкви в този район. Казахме, имало е основание от други хора, църкви, които са били ученици на Павел, и има ръкописи запазени, в които там пише посланието към Лаодикия. Явно това е писмо, което се е чело от по-широк кръг християни. Не се е чело само от конкретната църква в Ефес. И в това писмо на Павел няма поздрави отзад. Във всички останали писма на Павел има поздравяват ви този. Тук няма поздрави. И няма обращение също към конкретен слушател. Това, което е интересно в посланието към ефесяните, че Павел използва 3 метафори за църквата. На моя син любимото нещо му е да използва метафори. И казва, тати, това е метафора. Още от малък се научи до тая думичка и използва метафори. 3 метафори. Тяло, храм и невяста. И Павел въвежда метафората за тяло още в 1 глава, 23 стих. И целият текст, който прочетахме днес, всъщност е в контекста на тази метафора за църквата като тялото на Христос, като тялото Христово. И днеска с вас ще преминем 3 основни точки. Първата, целта на духовния растеж. Втората ни точка е причината за духовния растеж. И третата е процесът на духовния растеж. Цел, причина и процес. Не знам така дали звучи биологически правилно или инженерно правилно. Изберете си вида на метафората. Целта на духовния растеж. Каква е крайната цел, приятели, на растежа на един християнин? След като говори за едно тяло, за църквата и за нейното единство, тук Павел пише за 5 вида служители, които Бог е дал на църквата. И аз няма да се спирам днес върху това, което пише тук за апостолите, пророците
благовестителите, пасторите и учителите, защото това би било тема на цяла отделна проповед. При днешния индивидуализъм и при възхода на аза и на моето си, някакси апостола звучи старомоден. Защото той говори в това послание за изграждане на единство. И то не е някакво единство в обществото просто или някъде, а единство на нас, християните, в църквата. В Ефесяни той многократно говори на вярващите, че те са в Христос. Запомнете го този термин. В Христос. И тук като цел Павел ни казва 3 сложни израза. Имаме ги отделно на слайд. Ето ги. 3 сложни израза. Познаването на Божия Син, пълнолетно мъжество и мярка на ръста на Христовата пълнота. Познаване, пълнолетно мъжество и мярка на ръста на Христовата пълнота. И когато се изследва тук гръцкия текст на Писанието, те могат да бъдат обобщени последния начин. Библията, приятели, не ни говори за някакъв абсолютен перфекционизъм, там където се ползва думата бъдете съвършени. Библията няма предвид абсолютен перфекционизъм. А това, което е библейската концепция, е зрялост, пълнолетие, ръст. И аз искам да ви обясня това, което тук Павел казва с 3 примерчета. Първият пример е от Господ Исус Христос. Исус дава пример с едно дърво, което дава плод. Какво става? Първо едно семе се засажда, след това семе расте, след това имаме малко дръвце, което се разлиства. В един момент това дърво цъфти и някои дървета, доколкото знам, не дават плод на първата година, но могат да дадат на втора, на трета и така нататък година. И каква е целта на едно дърво? Ами целта на едно дърво е да даде плод. И целта на едно дърво също е от семенцето, което то пуска в земята, да се разсъди и да порасне второ дърво. Преди 2 дена моят син ме пита: тати, какво са шишарките? Обясни ми, само за замеряне ли служат шишарките? Аз казах: не. Шишарката съдържа семена. И чрез тези семена дървото се разсажда. Втория пример е един човешки организъм. Той е ембрион, след това бебе, след това дете, след това юноша, след това младеж и след това зрял мъж. Ако говорим за мъж, или зряла жена, ако говорим за жена. И каква е целта ни нас днес като хора? Ми да бъдем зрели хора. Когато един човек е зрял човек, и тогава ние казваме: ето това е един зрял човек, който е успял в живота. Не непременно човек, който има пари, или кола, или апартамент, или нещо такова, но човек, който е зрял в своите взаимоотношения, зрял в своите възгледи и зрял в това, което прави. И най-общо казано, тези 3 неща, тези 3 израза е така да познаваме Бога, че да отидем да постигнем зрялост, така че да познаваме Христос в пълнота. Това е най-общо взето, което Павел казва. Целта на духовния растеж. Поставете си за цел това лято, като домашна работа, да си мислите за това, каква е вашата цел, за вашия духовен растеж това лято. И си поставете някакви конкретни цели за вас, които да са достижими. Втората точка е причината за духовния растеж. И тук вече сме в 14 стих и става много интересно. За да не бъдем вече деца, блъскани и завличани от всеки вятър на учение, чрез човешката заблуда, в лукавство, по измамни хитрости. Аз благодаря днеска, че се молихме за децата и сега ще ви говоря малко за деца. Какво Библията казва за децата? Думата деца в старогръцкия, библейския език има 3 различни думи, се оказва. Исус нарича учениците си деца. Това е в Марк 10:24. Но думата, която той използва,
може да означава също пораснал син или дъщеря. Например, ако аз ви кажа, аз съм дете на майка ми, това не означава, че аз съм на 5 години. Аз съм на 44. И Исус използва точно тази дума. И Исус казва, оставете децата да дойдат при мене. И той казва, че който приеме Божието царство като дете, който не приеме, Божието царство като дете, той никак няма да влезе в него. Това е Лука, 18 глава, 16 стих. На много места в Библията ние сме наречени Божии деца, заради това, че Бог е нашия баща, Бог е нашия отец и ние имаме една близост с Бога. И това е основна библейска концепция, основна концепция от Свещеното писание, която намираме и в молитвата Отче наш. И, приятели, това го няма в никаква друга вяра, в никаква друга религия. Няма друго място, друга система, в която вие да можете да дойдете пред Бога и да го наречете Отец. Второто употреба на тази думичка, деца, е апостол Павел. В 1 Коринтяни 14:20 той прави едно интересно изявление. Братя, не бъдете деца по ум, но бъдете невръстни в злобата, а по ум бъдете пълнолетни. И тук е друга дума, която означава малко дете, детенце или бебе. Вижте, нюанса е много важен. И след това стигаме до този стих в Ефесяни 4:14, където Павел използва трета дума, която означава невръстен, незрял или пеленаче. И той използва тая дума, защото иска да направи разлика между това да сме Божии деца, между концепцията, че ние сме Божии деца и между това какво конкретно иска да каже тук. Едно невръстно дете, незряло дете, едно пеленаче, искам да ви попитам, може ли да взима само решение? Не. То плаче и прави други неща и вие го обслужвате, защото обичате детето си, защото това е вашето дете. И ако ние сме пеленачета пред Бога, Бог се отнася към нас по същия начин. Но Павел използва тази дума и им казва, за да не бъдем вече деца, блъскани и завличани, вижте, от всеки вятър на учение, чрез човешката заблуда в лукавство по измамни хитрости. И тук, когато се задълбочиме в текста на Павел, когато така четеме внимателно текста, изучаваме го дума по дума, Павел използва пак две метафори. Първата е за ураганен вятър, който върти предметите в кръг. Блъскани и завличани, вижте, от всеки вятър на учение. Блъскани и завличани има вътре една циркулярност в двете думички. И това е много интересно, защото напоследък тук се вижда в София особено как има такива микроурагани, където всички предмети се въртат на едно место. И моят син, когато така беше по-малък, много обичаше и даже и днес обича, застава е така в кръг и почва да се върти, докато припадне. И вижте, тук Павел говори точно за това. Вижте, блъскани и завличани от всеки вятър на учение. Един човек, който няма духовна зрялост, ако утре чуе един проповедник, какво му казва, той се завърта в това учение. Ако чуе друг, примерно проповедник, се завърта във второ учение, след това се завърта в трето учение и става един затворен цикъл, става един затворен кръг. И Павел говори точно за това. Това са едни такива цветущи изрази, които Павел използва. И вижте, много често нашия духовен живот се движи в един затворен кръг. Става едно и също, едно и също, едно и също. И от нас зависи ние дали ще промениме този затворен кръг обаче. Много често аз съм се чувствал зле, когато съм вкъщи и съм си казвал, Господи, ето все едно и също се случва. Да, но от мен зависи дали аз ще бъда в този затворен кръг и дали ще разчупа този затворен кръг.
Втория пример, в който Павел използва, е по човешка измама. И много интересно, тук има една гръцка дума тикубия. Много интересно, защото тази дума се използва за игра на зарове. И в древността хората толкова много са мамили с зарове, че тая дума е станала нарицателно за измама. И всъщност, след това Павел говори за лукавство, което може да се преведе също като хитруване, мошенничество, сръчност, ловкост. И след това говори по хитро измислени заблуди. И знаете ли, тук в хитро измислени заблуди стои думата, която идва от корена метод. Това може да го преведем като методично замислени заблуждения. И няма начин аз да не направя сега една връзка с това, което всеки ден слушате по радиото за хазарта. Защото това бяха едни от първите хора, които почнаха да протестират в днешно време. И искам да ви прочета нещо, което е официален документ на Българското Министерство на здравеопазването. Какво Министерството на здравеопазването пише за хазарт? Чета ви дефиниция на това какво е хазарт. Всяка игра, в която има залог и може да се получи печалба или да се загуби залога, е хазарт. Видове хазартни игри: тото, лото, рулетка, блекджек, покер, ротативки, бинго, еврофутбол, конни набягвания, онлайн залагания. И след това документа продължава с подзаглавие: хазартна зависимост или патологично разстройство, свързано с хазарт. И тук има нещо много интересно. Патологично разстройство, свързано с хазарт, се характеризира с неконтролирани залагания, извън всякаква граница на социално приемливата или за забавление активност, така че има сериозни последици за личността и за живота на залагащия. Много хора залагат поради желанието си да избягат емоционално от депресията. Този модел е доста разпространен при жените, отколкото при мъжете. Някои от играчите търсят алтернативна промяна на настроението, асоциирана с залагането, а именно специфичното вълнение и прилив на енергия, запомнете го това изречение, която свързват с хазарта повече, отколкото печалбата на пари. Ясно е написано. И много е интересно за това, че в хазарта печалбата е изчислена по математически модели. Познайте кой винаги печели? Ами банката, собственика на хазартния бизнес. И ако трябва да се върнем сега на апостол Павел обратно, замислете се, ако днес Павел ни говореше, ако ние бяхме ефесяните, той какво щеше да ни каже? Той би звучал горе-долу ето така: не превръщайте живота си в духовна ротативка. И това така може да звучи смешно, но е много, много реално, много истинско. И той би казал: лъжливите учения носят специфично вълнение и прилив на енергия, но водят до духовна разруха, приятели. Ако ние не стоиме здраво на Божието Слово и не търсиме Бога, а търсиме нещо духовно с цел вълнение и прилив на енергия, ние ще се завъртиме в един затворен кръг, в една духовна разруха и следствието на това е духовна смърт. И аз познавам много хора в днешно време, които са стартирали като вярващи християни в Библията и те повече не вярват в библейския Бог. За съжаление не е един или двама. Спри да залагаш духовния си живот и започни да търсиш главата Христос, като живееш с останалите части. Може би това би било посланието на Павел към нас. Не знам. Може би Павел би дошъл тук в София в 21 век и би казал: ми хора, вие имате същите проблеми като преди 20 века. Защо не обърнахте внимание всъщност на това, което се случи тогава? Защо не обърнахте внимание на това, което Господ тогава говори?
Но нека да продължим сега нататък. Стигаме до нашата трета точка. Процесът на духовен растеж. Процесът на духовен растеж е в 15 стих. Но действащи истинно в любов, да пораснем по всичко в Него, който е главата Христос, от когото цялото тяло, сглобявано и свързано чрез службата на всяка става, според съразмерното действие на всяка една част, изработва растенето на тялото за своето назидание в любовта. Вижте, духовният растеж, според Павел, започва с любовта. И тук е много интересно, защото той е израз действащ истинно в любов, има така подзначения. Като сме истини в любов, казва Верен, изданието на Верен. И също има някои така преводи, които казват, като говорим истината в любов. И вижте, има една много интересна промяна в стих 15. В цялото послание на Ефесяните Павел говори, че сме в Христос, но в 15 стих има една промяна. И тук в превода, който съм ползвал, се казва към Него, да пораснем към Него. От една страна ние сме християни, ние сме вярващи хора и Библията ни казва, че ние сме в Христос, нали, като концепция в Христос, обаче от друга страна се стремиме към Христос. Две различни неща. Защото ние сме в Христос, но не сме стигнали до пълнота, не сме стигнали до зрялост. Още сме някъде в юношеството или в ембрионална фаза. Не знам. Всеки един от нас е различно. И тук сега е малко тежко. Това, което Павел говори, са две неща. Първо, тялото се сглобява. И думичката сглобява говори за това, че частите в тялото Христово са направени една за друга. Може да ви се стори малко странно това, което ще ви кажа, но Господ в своя всемогъщ план е знал, че вие ще бъдете части от тази местна църква и Той ви е, така както ви е сътворил, Той ви е направил така, че вие да се сглобите спрямо другите части в тази местна църква. И Бог е сглобил тази местна църква, така че да е част от цялата Вселенска църква на Бога, така че ние заедно всъщност да бъдем тялото Христово. Така че това е тази дума сглоби. Но има още една – свързва. И тази дума свързва, която Павел ползва, тя говори за компактност и ефективност. И след това той дава едно примерче тук с човешките стави. И аз искам да ви попитам какво става, когато ви се изтърка ставата. Почва да боли, движението е затруднено, човек започва да дига веднага килограми и с целия ни организъм има някакъв проблем. И ставата, според речника, подвижна връзка между костите на живите същества. В машиностроенето свързващо приспособление в машини, музикални инструменти и друго, което позволява движение. Нещо много важно. В тялото Христово трябва да има непрекъснато движение. Когато вие се застоите, както много хора се застояха по време на пандемията, ние усещаме и си казваме: напълнял съм, зле ми е, боли ме врата, не мога да дишам нормално, не мога да спа нормално. Когато, приятели, в църквата няма движение на частите, тогава ние почваме да ставаме като едно блато, което се вмирисва. Съжалявам, това пак е така силна метафора. Трябва да има духовно движение в живота ни. Трябва ние, като вярващи един спрямо друг, да сме в движение. Трябва църквата да благовества на хората навън. Трябва църквата да помага на хората, които са в нужда. Трябва църквата да е активна в обществото. Християните трябва да се молят, да постат и да търсят Бога, за да могат да са в движението на Божия дух. Трябва да има движение. И още нещо важно, тук частите в нашето тяло
трябва да работят в синхрон. Това е нещо много важно. Ако няма синхрон между частите, то тогава частите могат да са налични, обаче те не изпълняват това, което трябва. Нервната ни система е тази, която предава електрически импулси между различните ни части. И ако нервите някъде в нас са нарушени, тогава частите не изпълняват това, което трябва. И искам да ви дам един пример. Знаете кой е Ник Вуйчич, нали? Знаете, Ник Вуйчич. Така, Ник Вуйчич е един брат в Господа, който няма нито ръце, нито крака. Той е служител на благовестието, има семейство, проповедник е, мотивационен говорител, проповядва на милиони, не на хиляди. И вижте, този човек няма определени части от своето тяло. Те просто не са израснали. Но всичко останало в него функционира в синхрон. И поради това той може да живее един нормален живот. И не е проблем, ако в църквата в даден момент липсва дадена част. Не е проблем, ако липсва пророк, ако липсва учител, ако липсва дори някъде в някоя църква пастир. Проблем е тогава обаче, когато ние не сме в синхрон един с друг. Проблем е, когато ние счетеме, че нашия си духовен растеж е нещо само за нас си. А то не е така. И затова моето заглавие днеска беше принципи на духовен растеж с фокус върху местната църква. Защото аз лично дълбоко вярвам в истината, че без църквата аз не мога да раста истински. Движа се в един затворен кръг. Мисля си, че нещо се случва, има някакво движение, но то е безцелно движение. Съразмерно действие на частите. Синхронно. И това, което е интересно при Павел е, че след този 16 стих в 4 глава, той започва да им говори изключително практически неща. Той започва да говори за стария и за новия човек. И до края на посланието на ефесяните, знаете ли през колко много теми той преминава? Той говори за лъжата, гнева, прошката, съпружеството, децата, родителите, робите и господарите и завършва с духовната битка. Явно в Ефес има проблем с лъжа, с кражба, с гняв, с ярост, с злоба, с буйство, с сребролюбие. И Павел сериозно предупреждава ефесяните, им казва, никой блудник и сребролюбец няма наследство в Царството на Христос. Това е Ефесяни 5.5. И в Ефес, приятели, някои части или не са пораснали, или са закърнели, или са нападнати от болест, или не функционират както трябва. И ако ние се загледаме в нашето съвремие, ще се окаже, може би, че всъщност не е много по-различно, отколкото тогава, през първи век. Когато Павел пише това послание, изследователите казват, че той го пише някъде около 62 година, през първи век, в римския затвор. И Павел е на края на живота си. Той очаква неговата смърт, той очаква да бъде екзекутиран и той пише това послание. Какво е нашето състояние днес? Да се замислим. Въртиме ли се в затворен кръг? Каква е нашата цел за духовния ни живот? Но има още нещо в 16 стих, това, което Павел говори. Той казва, според съразмерното действие на всяка една част, изработва растението на тялото за своето назидание в любовта. И това е там последния слайд на презентацията за заключението растеж за назидание в любовта. И както казахме, Павел започва с любовта, с обичта, той започва с действащи истинно в любов и завършва, вижте, отново с назидание в любовта.
има нещо много интересно, което е много силно. Едно от нещата, които мен ме е държало да съм силен през последните 10 години и да искам да продължавам да живея и да вървя напред, е когато моя син дойде до мен и ми каже: тате, обичам те. Не знам дали ви се е случило това. Но когато някой наистина ви каже, че ви обича и вие знаете, че това е така, това ви променя, приятели. Това ни променя. И това, което аз си замислях, докато се подготвям днес, имаме ли нужда от църква, от християни със специални потребности? Малко така съм променил терминологията. Вижте, може да се окаже, че в даден момент или не чуваме точно това, което трябва от Бога, или не виждаме това, което Бог ни дава, или някакси импулсите в тялото не се предават правилно. Но ние трябва да се стремим към това, не да бъдем непременно прави, не да става това, което ние искаме. Не да си кажем: Господи, аз ще дойда на църква, за да получа за себе си просто духовна храна. Но да сме ни хора, които действащи истинно в любов, да кажем: Господи, аз ще отида там да послужа днес на някой, аз ще отида да насърча някой, аз ще кажа на някой, че го обичам в Господа, аз ще бъда там заради другите. Вярно е, че Христос е глава на църквата. Но също така е вярно, приятели, че и ние сме части от тази църква. И както главата носи отговорност, така и частите носят отговорност. И това, което прави една част ефективна и една част работи тогава, когато тя правилно получава информация от главата и когато правилно работи заедно с останалите части. И за да завърша днес моята проповед, искам така да ви прочета нещо, което го виждате в момента, на един човек, който е светец в Руската православна църква, Йоан Кронштадтски. Той е живял от 19 век. И аз имам първата част от неговия дневник, но той е написал нещо много дълбоко. Нещо, което, когато вие го прочетете, ще си кажете: той го пише сега за България. Нека да ви го прочета. За да управляваме другите, трябва да се научим по-напред да управляваме себе си. За да учим другите, трябва самите ние да придобием знание. Когато аз не умея да владея себе си, когато няма в мен дух на самообладание, дух на кротост, на святост, на любов и правда, тогава аз съм лош управител. Когато се играят с мене всякакви страсти, за мен е по-добре да не се захващам, да управлявам другите, за да не причиня по-голяма вреда и на себе си, и на тях. За съжаление, това е един човек, който може би не много хора го знаят или пък е забравен, но той е изразил тук един принцип, който е верен както за нашия духовен живот, така и за политиката изобщо, така и за управлението, било то на една държава, било на една фирма, на каквото и да е. И нека да минем на последния слайд. Искам да ви оставя днес пак с една домашна работа, защото част от работата ми е да учителствам. Една домашна работа. Това са няколко теми за молитва. Играе ли на духовна ротативка? Има ли неща в живота ми, които съм ги приел, убеждения, които не са християнски и не са библейски и които ме въртат отново в един затворен кръг? На какво залагам в духовния си живот? Ако правя такива залагания, не е ли време да спра?
как оценявам местната църква? Колко съм свързан с нея? Тук съм задал въпроса. Каква роля има тя в моят духовен живот и каква роля имам аз в местната църква? И как управлявам себе си и какво ме управлява? И искам да ви оставя този остатък от юли месец с тези мисли и с Йоан Кронщадтски. За да управляваме другите, трябва да се научим по-напред да управляваме себе си. Амин. Благодаря ви за вашето внимание.